Господи. Страхът не от Тебе, а от Сатана. Сега Те моля, Божие Татко, Исусе Христе, за брата от Борец, който представи нуждата. Господи Исусе, изповядам, Господи, плод 160-30, Боже. Изповядам, Боже Татко Небесни, там да се издига Твоето име. Господи, Ти си този, който ще полагаш основите, Боже мой, в Борец. Ти си този, който ще издигаш души и работници, Боже мой, там. Ти си този, Господи, Боже святи, който ще извърши всичко, Боже мой. Затова Те моля, Господи, моля Ти, Господи, за Твоето присъствие, за Твоя дух да работи мощно и силно върху тези мъже и тези жени, Боже мой. Господи, моля Те чрез тях да бъдат разрушени, Господи, Боже мой, всяко едно съграждане на Сатана, и моля възстановяване и изцеление, Боже, от това място, Боже мой. Татко мой, предавам, Боже, всяка една нужда в Твоите ръце. Амин. Братя и сестри, ние всички тук се молим за най-различни нужди, но знаете ли, ние не можем да получаваме. Защо? Защото когато нашите молитви са неправилни към Бога, когато ние не знаем как правилно да искаме от Бога, наистина не можем да получаваме. Но тези, които имат на духът на Господа, те знаят как да искат. Те знаят как да побеждават. И те стават повече от победители. Амен. Алелуя. Ще изпевай. Ние в нашата църква Димитровград, двамата с моя плътски духовен брат, хваляме Господа. Алелуя. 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 Славим Ти. Алелуя. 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 Стигаме до самата църква. Нека да се радваме Божието присъствие. Алелуя. Освободете сърцата си. Искайте от Божието присъствие. Искайте душата на Господа. Радвайте се от Божието присъствие. Има свобода. Има изцеление. Долу до вашите сърца. Като се наслаждавам на работа на Господа, ще бъде като дървото за теб и потоци води. Ще дава плода си на време този, чието лист не повярва. Ще благоспява. Наслаждавай се, ще благоспявате. Ще благоспява. Блажени човека, като се наслаждава на закона на Господа. Ще бъде като дървото засадено при потоци води. Ще дава плода си на време този, чиито лист не повярва. Ще благоспява. Ще благоспява.